На 9 юни 2019 година, неделя, в град Варна, се проведе отворено първенство по кьокушин карате за деца от 4 до 14 години Купа Варна 2019. Мероприятието протече в зала Христо Борисов и се организира по инициатива на Община Варна и клуба на световния шампион Шиханемел Костов и Чигеки Варна. В момента наблюдавате съревнования при най-малките 4 годишни. Възрастова група 4 годишни се съревновават, както и 5 годишни, се съревновават момичета и момчета заедно. Малките каратеки показват голямо желание за победа и съответно кьокушин дух. Продължителността на срещата при тях е 1 минута. В първенството, което бе официално открито от директора на дирекция спорт към община Варна, господин Кристиян Димитров, взеха участие 165 каратеки от клубове в страната, членове на БКА ИКО България, както и състезатели от сръбската карате кьокушин федерация. Наблюдавате съревнования в момента при 5 годишните. Съответно състезателят, който е с бяла каска, е предупреден от главният рефер и от страничните съдии, заради това, че бута своят опонент, което по правилника при децата е забранено. Добро изпълнение на номер 6, който спечели Вазари точка с Маваши Гери Джодан. И победа за бургаският възпитаник. По време на церемонията по откриването Шихан Косто връчи официално степени на защитилите през годината Сенпа Евгений Прудников, съответно втори дан, и Димитър Пенджуров, първо кю, сертифицирани от Япония. Отсъдено Вазари с Джода Маваши Гери за състезатели с червената каска и второ Вазари, което ще доведе до чиста победа и пон за същия състезател. По този начин отново при 5 годишните победата спечели варненския възпитаник. Продължават срещите при момичета 6-7 години. Ще се съревновават 2 състезателки от бургаският клуб Кьокушин Спирит.
Оспорвам двубой между двете състезателки. Те знаят една друга своята игра. Предупреждение към състезателката с бяла каска поради изпълнение на забранена техника, която е в нарушение на правилата. И победа за Евгения Георгиева от Кьокушин Спирит Бургас. Същата възрастова група ще наблюдавате двубой между двама от представителите на клуба Домакин и Чигеки Варна от самият клуб на световния шампион Шихан Емил Костов. В това първенство Купа Варна 2019 взеха участие 59 състезатели. Опит за уши Ромаваши на Димитър Карбов, който е с бяла каска. Добра защита проявява състезателят с бялата каска. И съответно добра контратака. И победа за Димитър Карбов от спортен карате клуб Ичигеки Варна. Наблюдавате двубой при 8-9 годишните. Представител на бургаския клуб с бялата каска и на клуба от Ямбол, карате Киокушинкай. По-хаотичен е бургаският състезател. За малко да получи и Малаши Ери Джодан. Трябва да внимават състезателите, защото при всяко излизане от татамито се отсъжда предупреждение на състезателя, който е напуснал рамките. И победа за Георги Здравков от Ямбол. Съревнование между каратеките от Сейкен Пловдив и Кьокушин Спирит Бургас. Бута се бургаският състезател. Именно заради това получава предупреждение от главният рефер. Страничните съдии съответно свиреха за нарушение от страна и на състезателят от Ямбол с червената каска, но в такива моменти се гледа кой първи е започнал съответно нарушаване на правилата. Затова се отсъжда на него.
Предупреждение и за състезателят от Ямбол. Победа в тази среща Пламен Шапков, Сейкен Пловдив. Сред официалните гости на мероприятието бяха господин Бончо Бонев, изпълнителен директор на Сдружение на спортните клубове Черно море, господин Ивайло Маринов, олимпийски шампион по бокс от Сеул 1988, господин Стефан Петров, собственик и генерален менеджер на Екотой, както и Шихан Константин Божилов, основоположника на карате Кьокушин за България. В момента наблюдавате среща между двама възпитаника на Кьокушин Спирит Бургас. Отсъдено Вазари за състезателя с червената каска, изпълнение Малаши Ири Джодан. Опитва да си върне точката състезателят с бялата каска. Предупреждение към състезателя заради бутане. Победител в тази среща Игор Пейчев, Кьокушин Спирит Бургас. А сега ще имате възможност да наблюдавате съревнования при момичетата, състезателка от Сърбия срещу състезателка от Дулу. Чисто изпълнение Малаши Гери Джодан на сръбският представител. Настъпателна е сръбската състезателка. И предупреждение към нея заради непозволен удар с ръка в главата. Второ Маваши Гери и чиста победа за Ленка Обрадович, Сърбия с ипон. Наблюдаваме първенството по карате Кьокушин за деца от 4 до 14 години, Купа Варна 2019. В момента това са срещи между състезатели възрастова група 8-9 години. С червена каска е състезател от Сърбия, а с бяла е представител на клуба домакин Ичигеки Варна. Нашият състезател трябва повече да си пази главата.
оспорва на среща. Следва продължение. Предупреждение на нашият състезател заради това, че е напуснал очертанията на татамито. Второ предупреждение. Трябва да внимават състезателите. Полето за игра е синьо. Точно тази грешна методика от страна на нашия състезател доведе до Гентенич. Бутане от страна на сръбският представител и предупреждение второ към него. За съжаление, при липса на възари, поради наказание Гентенич, независимо от това кой е бил по-добър, срещата печели автоматично сръбският представител. Продължаваме със същата възрастова група. Състезател на Ичигеки Варна и на Дула Аксаково. Удар с ръка в главата, което е против правилата от страна на състезателката на Дула Аксаково. Опит за Джодан Малашигери, но имаше и ръка, която предпази от чисто изпълнение на техниката. И хубаво чисто изпълнение на Джодан Малашигери, отсъдено е възари за варненската състезателка. И победа за Красина Иванова и Ичигеки Варна. Състезатели на Ояма Търговище и Ичигеки Варна продължават съревнование. Традиционен е този турнир за града. Тази година мероприятието се проведе в зала Христо Борисов. Самият изпълнителен директор на Сдружението на спортни клубове Черноморе, господин Бончо Бонев, бе сред официалните гости. Карате Кьокушин е силов стил карате. При него няма ограничение на възрастта, т.е. могат да тренират деца от 4 години нагоре, както и
възрастни или по-скоро зрели хора от 50 години нагоре. Тоест няма ограничение на възрастта. Продължение на тази среща. Успорван двубой. Отменено е възарито. При състезанията за деца до 17 години включително, т.е. и при девойките и младежите, се състезават съответно с протектори на ръце, крака, както и каска. При момчетата е задължителен и протектор на слабините. А при момичетата и девойките е желателен нагръдник. При мъжете и жените няма протектори нито на ръцете, нито на краката. И победа за Йордан Милчев в тази среща от Ояма Търговище. Следва съревнование между състезател на Дула Аксаково и на Кьокушин Спирит Бургас. Отсъдено възари с каки гири или по-скоро от ошкакато. И победа за Константин Кирилов от Дулу Аксаково.